култура. Венци сме увили, в божур, пероника, с люляци бели и горска иглика. Че днеска е празник, голям, всенароден, на двамата братя, Кирил и Методий. О, азбука наша, прославна навеки, години помирни и светли пътеки. Колко щастлив и доволен аз бях, с весела песен купвах навън и букети берях, пролет и есен. 10 бе, целият кът разцъфтял, малко ми бяха цветята. Аз за учителя свой бих обрал всички цветя по земята. Тържествено слово по случай празника на славянската писменост и култура ще произнесе директорът на училището госпожа Цонка Николова. Уважаеми колеги, родители, скъпи ученици! Годините са белязани от празници, които ни изпълнят с вълнение и радост. Често се питаме, кой е най-българският от тях? И винаги умът и сърцето ни водят в една посока. 24 май. Празникът на буквите на Европа. Традиция, защото е най-дълго празнувания уникален празник в нашата история. Духовност, защото е празник на културата, науката и знанието. На хората, които създават устоите на нацията и на тези, които възпитават поколенията. Вечният химн на Стоян Михайловски и Панайот Филипов върви народи възродени. Много звучи и ни зове да бъдем заедно. Песента, която ни съпътства в майския ден, е нашият поклон пред безсмъртното дело на светите братя Кирил и Методий. В този ден събира в себе си идъл, настояще. Прави път към бъдеще, защото най-сигурната инвестиция е образованието. Най-верни приятели. Гордеем се, достойното представяне на нашите ученици на общински и областни олимпиади и на национални състезания. След по-малко от месец ще се разделим с 126 седмокласници, които, убедени сме, са се представили успешно на националното външно оценяване и ще продължат образованието си в престижните училища на града ни. Не забравяйте, скъпи седмокласници, родното училище и защитете името му със своите знания и с възпитанието си. Пето основно училище е известно из богатия си опит и традиция в извънкласната дейност. Тази година детска оперна студия чества своя 15 годишен юбилей. Повече от 50 деца от първи до 6 клас приети танцуват на училищната сцена и драматичният театър в града ни, музикалната постановка „Златна българска приказка“. Особено се гордеем с нашия изцяло обновен фанфарен оркестър с ученици от четвъртия и пети клас, с двата ни мажоретни състава. Отлично се представиха спортистите. Първи места завиваха отборите ни в волейбол и лека атлетика, коничка и бюджета.
ученици, бъдете достойни и съхранете всичко това, създадено и завещано в този дом на знанието. Изпитвайте респект към духовността и към тези, които я носят. Уважаеми родители, на вас желая да съхраните чудото на българското семейство, обичливо, всеотдайно и подкрепищо стремежа на своите деца. Честит празник! А сега ми е особено приятно в най-светлия празник да връча грамоти на отличили учители и ученици. Грамота получава господин Петър Иванов Мечев, старши учител, за отлична подготовка на учениците, участвали в националната. За успешно представяне на националната ученическа викторина да запазим децата на пътя. Награждаваме Калоян Емилов Станков от 5 Г клас, Светомир Кирилов от 6 Б клас, Журиен Русев Иванов от 6 Б клас, Деян Пламенов Дечев от 7 Б клас и Велизар Стоянов Велизаров от 7 Б клас. Грамоти за постигнати максимален резултат на националното външно оценяване по всички предмети в 4-ти клас получават Антони Маринов Тоне, организирано от Сдружението на българските начални учители. Грамоти получават Ивайло Владиславова Кирилова от 1-ти Б. За весел час рядък първи в клас. Много моля родителите, чакайте да влезнат децата.
Ами да, има още един клас, изчакайте малко. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Зарадвани нетърпеливи, потегляме в този час. Да по-големи, по-щастливи, на есен да се върнем клас. За весел час, за побяда и първи жълт клас. И днес е времето, когато можете да покажете на вашите родители колко много знаете, колко много сте научили в първи клас, че можете да четете, да пишете и много други неща. С последния училищен звънец за вас започват първите ваканционни летни игри. И за това предлагам този час, последен наш час, да посветим точно на игрите и на веселие. Съгласни ли? Да! И ви предлагам да започнем с песента първокласна. Ти ги виждаш по някакъв има две шестици. Аз вземе, защото са очички шестиците. Но това са цифрите от 0 до 9. И с тях на помощ ние какво правим?
И записваме всички останали числа, нали така? И смятаме как говорим. Сега ще го смятаме малко. В тази задача, и ако вярно попълним тази табличка, ще прочетем една поговорка, българска поговорка. Срещу всяка задача има букви. Отговорът е горе и ще записваме буквата, която съответства на отговора. Хайде да започнем. Първата задача чете и решава Сергел. 9 плюс 6 е равно на 15. Браво. 15, коя буква отговаря на цифра 15? Моля? Т. Така. Аз записвам тук. Буквата точно така. И тук буквата. И къде още? Буквата. Така. Следващата задача, хайде ли го? 19 минус 8 е равно на 11. 11. Точно така. Коя буква да запишем на 11? Така. Ето. Ще запиша. Така. Следващата задача. Хайде, Александра. 12 плюс 8 е равно на 8. Не се притеснявай, хайде сега. 12 минус 8, помисли. Е равно на 4. Точно така. Е равно на 4. Как ще направим проверка сега, за да сме сигурни, че е 4? 4 плюс 8 е равно на 12. Добре. Коя буква да запиша на от 4? Но още едно място. Иван Иванов. 4 плюс 5 е равно на 9. Така. Коя буква? На 9 ще запишем буква А. Буква А. 9. Има две числа. Правилно. Има тук още една буква. А друга буква трябва ли да запиша? Не. Тя. Така. Следващата задача. Йоанна Стоянова. 20 минус 12 е равно на 8. 8. Хайде, имам да направим проверка. 8 плюс 12 е равно на 20. Така. На цифра 8 пишем коя буква? Така. Следващата задача. Петя. 10 минус 4 е равно на 6. Проверка как правим? 6 плюс 4 е равно на 10. Така. И на числото 6 пишем буква Ъ. Ъ. Така, продължаваме. Преслава? 0 плюс 2 е равно на 2. Така. 2 буква. Буква. Ж. Така. Ставим следващата задача. Виждаш ли? 17 минус 5 е равно на... Хайде да я помогне Естел. 17 минус 5 е равно на 12. 12 проверка. 12 плюс 5 е равно на 17. Така. И записваме буква. Нищо. Така. Следващата. Айде другите.
Правилно. Вие с вашето учение много добре. Айде сега всички заедно да прочетем какво получихме. Всички. Искате го отделно. Добре, айде. Кой ще получи? Айде, Дони. Трудът е здраве и живот. Трудът е здраве и живот. Вие разбрахте, че през цялата година без труд нищо не се постига. Нали разбрахте? Да. Учихме произведение по четене, в които науката беше точно тази, че човек трябва да се учи. А сега ще четем някои поговорки, които са свързани с труда. Кой желае? Една. Ще знам. Коя? Добре. Добре. Айде сега. Митко, стани и прочети моята поговорка. Животното не ще молитва, а мотика. Така. Добре, браво, Митко. Добре се справи. Хайде, прочети. Който е копал лозето, той ще яде гроздето. Така. Друг кой имаше? Пресим? Без труд почивката не е сладка. Без труд почивката не е сладка. Съгласни ли сте? Да. И хайде, Алекса имаше. Няма добро без Бог. Няма добро без Бог. Така, това ще извинявай. Който е работен, ще бъде имотен. Който е работен, ще бъде имотен. Имотен. Учихме една приказка, народна приказка. Искам сега тя да оживее пред нас. Казваше се, кой ще работи, кой ще яде. Айде! Героите от приказката. Айде вече. Вече мини от другата страна. Там ще бъде хубаво. Айде. Кой ще работи и кой ще яде? Народна приказка. Един баща каза на синовете си: момчета ще коля прасе. Кой ще го яде? Аз, тате, аз. Извикал малкия син. Аз ще го изям. Майка ми, рекал бащата. Ще прави баница. Кой ще яде баницата? Аз, тате, аз. Извикал отново малкия син. Аз ще изям баница. Ще орем нивата. Рекал бащата. Кой ще ми помага? Все аз. Отвърнал малкия син. Сега нека да е бай. Аз се надявам, че в нашия клас няма такива деца. Само да яде, а да не се труди. Нали нямаме такива деца? Вие наистина го показахте през цялата година. Но един ваш съученик от друго училище ви е написал едно писмо. Обаче толкова грешки аз искам сега да видя вас. Ще можете ли да се справите и да му правите грешки? Ето писмото. Вижда ли се? Аз ще ви го прочита. Довиждане първи клас. Очакваме весело лято. До Варна ще пътувам с влак. Ще се срещна с братовчетите ми. Панайот и Моля. Всеки ден ще ходим на плаж. Весело лято и на вас. Хайде да ми разказваш и грешки. Весело
Клас трябва да запишем с С, не с З. Точно така, защо Терзел? Защото материалното не е клас. Как правим проверка? Класа или класове? Точно така. И за това пишем клас. Други грешки? Други грешки? Само примерно други грешки, а другите? Адриан? Аз не мога да го прочета. Нали правилно? Чакаме весело място. Има ли грешка? Ще откри ли грешката? Няма грешка. Ще е действа, защото ако където го напълно, Така, ние какво знаем, че има буква? Точно така. Що? Още? Така, защото какво знаем ние? Точно така, всички имена пишат с главна буква. Още, Дони? Пътувам трябва да е с път. Как ще направим проверка? Ще направя проверка с думата път. Път. Казваме път. Естествено, че се запише с път. Пътувам. Още. Детето е решило да се защото трябва да е с. Точно така. Защо трябва да е с, а не с? Защото думичката Следващата дума. Точно така. А ние какво знаем? Кога пишем с? В кои случаи пишем с? когато започва с или с. Точно така. А тук започва с думата. Значи пишем с. Браво. Продължаваме. Още грешки има. Аз съм открила още грешки. Открили? Айде. Точно така. Какво беше правилото? Айде, припомни го. Има още една грешка. Чакай, да има. Нещата след класа звук се пише. Точно така. След съгласен звук се пише ера малко. Браво. На яс има грешка. Трябва да е и кратко. Защо? Защото в класен е и кратко. Моля ви да не разбрате. Защото след класен е и кратко. Точно така. След гласен се пише и кратко О. Това дете въобще не е ходил в майна училище. Още грешки има ли? Още? Алекса? Клас. Пише клас. Пише клас. Как да проверя? Така, плажа, а не плажа. Плажа не беше работа. Така. Светле. Точно така. Тази думичка няма дума за проверка, обаче ние знаем, че когато няма дума за проверка, какво правим? Преси? Точно така. Когато нямаме думичка, с която можем да проверим, ние ползваме правописна грешка. Още обаче грешки. Кой не ги вижда? Аз да кажа. Айде, че родителите са готови да помагат. Точно така, как да проверя? Браво. Митко. Трябва да е. Добре. И още не сме чина. И аз сега още веднъж хубаво го прочетите и вижте още една грешка.
Айде деца, които не са изместно. Сега ще прочетем една объркана приказка. И ние трябва да разберем от кои произведения е тази приказка и кой е автора на произведението. Слушайте, значи те ще четат приказката, а вие мислете кое е това произведение и кой е неговият автор. Айде, сега да започваме. Учишла си метана, срязла баба от Триана, като млада пукнала. Чапата ще се запряла, прибрала си внучките, подложила вратата, сред нощ дошла метана, захлопала отвънко. Чуп, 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 хайде, почваше пътува да се готви. Ето и жиравите вече са. Тръгнали, обади си кълвача. Гората беше тихо, тревата бе посърнала и с въздуха се носеха паяжинки. Високо горе ятожерави летяха на юг. На горното ночняк, на кого ще се радва? И му се доплака. Точно тогава мина пазицата Миренда. Миренда и се помисли. Изгаснала е лампата, като не се душта, къде ще се пускат писмата. Тогава се катерила като починската кутия и започнала да хвата. Хората, които идваха да си пускат писмата, се мутаха в тъмното. Казваха си, интересно, кой е това хватане? Момиченцето се набило акуратно отвесло, а върху пепелта сложило две червени въдетелило и си тръгнало. Скарата си казва, просто работа. Аз не се сеща и малкото момиче ми се научи смешно. Ето я приказката. Това една приказка? Не! Не е объркана. Хайде да видим сега. Първото произведение, част от което прочети Савец, кое беше? И кой е автора? Ганче? Кое е произведението първо? Да не слушайте внимателно. За бабата, за мечката, за мецата. Точно така. И автора кой беше? Кой ще е помогнал? Забравила? Браво. Точно бабата, дрехи? Верно, отговор. Точно така. Колко? Кое произведение прочети? Част от кое произведение? Хайде да не слушате. Чуп. Хайде, който ще пътува да се готви? Светле? Есен настъпи. Точно така. Кой беше автора на Есен настъпи? Кой беше? Забрави? Константин. Верният отговор. Така, продължаваме Дони. Дони какво беше прочела?
човек се учи докато той е жив. Кой беше автор? Другите? Ето? Народна приказка. Народна приказка. Автор е народна. Много ви благодаря. Ами родители, какво ще кажете за нашите четци? Могат ли да читат? Добри четци са. Истина. Сега да се поздравим с една песен за буквите.
Хайде, Ваня, да ми прочитаваме четец. Малко е тъмно, Състезанието за най-добър четец участвали 11 момичета и 7 момчета. Колко деца участват в тъмно е, листото е малко трудно се разчита, не че Ваня не е въобще. Така, значи участвали 11 момичета и 7 момчета. Колко деца участвали общо в това състезание? Ваня, ти трябва да намираме общо всички. Кое действие ще използваме? Ще използваме действие изваждане. Общо когато като Действие изваждане. Абе, Ивани! Айде сега да ни 11 и 7. Айде следващото. Стирче, хайде. Сега това вече се следи. Ще задачите. Събирайте. Хайде, намерим спора. 8 и 3. Такова е работа. Плюс 8 плюс 2 търсим. 8 плюс 3. Такова е работа. Точно така. Айде, ела сега да сложим. Ето. Добре. И последното, хайде. Имала 9 лева. Спестила си още 7. Колко лева има Милка? Ще решим задачата. 9 плюс 7 е равно на 16. Равно. Си е, значи трябва да прибавим още 7. 10 се справя. Браво. Правихме хубав. Децата с задачи. А сега кои деца могат да кажат химна на Кирил и Методий, част от химна? Айде да излезем. Да излезна. Иване! Върви народе, възродени към светла бъднина, върви с книжевността, да сила нова съдбините си поднови, върви към мощната просвета, на световните горди върви, подвържа с неизменна бъден и Божките благослови. Напред малко да е слънце, което Божо ще грее, напред да радостта не пада, там където
този отговор и аз го записвам. Готови ли сте? Моят първи учебник с 6 букви. Моят първи учебник. Кой е той? Поставиш буква. Така. Геометрична фигура. Внимавайте с 4 букви. Геометрична фигура с 4 букви. Мислете добре. Иване, какво вече? Браво, кажи. Браво. Така. Правилно ли записах кръг, да не се обърках аз на напрежение? Чакай, мислех си, че ще изложа някой и ще ми каже грешка. Обаче види малко. Чуйте една гата. Я кажете, що е то, като есенно листо. Ярко жълто петънце върху синьото небе. Топлината се не сгрява и живот на всички дава. Галени случаи горещи всеки с радост го посреща. Свети с оплата в ръце и наричаме го горко Слънце. Противоположно значение на думата хубав. С 6 букви. Противоположна, да. Така, числото, което се получава при действие и изваждане. Което се получава при малко. Числото, което израваме. Част от растение. Помислете се частите на растението, кои са? Но една част с 5 букви. Листата. Кой е лист? Браво. Корен. От какво се състои думата? Нел? Думата не се състои от думи. Думата от какво се състои? Букви, бе. От сирички. Мъничко, червеничко, сточици украсени. Що е то? Аджаяни? Гледайте колко букви трябва да са 5 букви, къде да не са 5. Внимавайте. Браво! Ягода. Така всички вече България. В червената колонка. Това свято име за всички нас. България. Какво е за нас България? България е нашата родина. Така, освен родина. Кои други думички можем да използваме, Светле?
родна страна. Точно така. Що е там половина, сега ще ни покаже Бога. Бога, заповядай. Що е татковина? Питам своя татко. Що е татковина? Може би небето чисто от куприна, може би реките Дунав и Марица, планината Рила, сгодата улица. Татко ми отвръща. Нашата родина е местото свято. Де роден си, сине, дето се отрасъл под небето рол, дето се научил българското слово. Едно много хубаво стихотворение, написано от Иван Вазов, кое беше това? Аз съм българче. Можем да пропуснем, да пропуснем и да не го кажем това стихотворение. Хайде, заповядайте, децата, които ще ни изпълнят. Аз съм българче, Иван Вазов. Аз съм българче, Силна майка ми била. Благодатна е родината ми била. Аз съм българче, обичам наши планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче, свободно, край свободен, аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, ни велико славно време. Син съм на земята и красна, син съм на нашето време. България, коя е столицата на нашата България? Коя е столицата? Петя? София. София е нашата столица. А кой е създал българската държава? Създал българската държава? Хана Спорух. Помните ли през коя година? Митко? 671. Браво. Добре. Помните се. Знаете, че всяка държава си има символи. Ние говорихме за един символ на герба на България. Спомняте ли си? Кръстата от първа синия са изобразени на герба. Колко? Дубови клонки. Точно така. Добре. А друг символ? Знаете ли? Освен герба. Кажи. Знамето на България. Какво е знамето на България? Колко цвята има изобразени? Има Три цвята и ние сме една песен. Знамето ни е цвета. И много е харесва, тя знае.
винаги, когато децата имаха затруднение, тя обръщаше внимание, занимаваше ги и така че много благодаря за помощта. Алекса? Александра? Димитър Тургенов. Димитър Кръстев. Сега искам да поздравя всички деца, които се включиха в състезанието, които са организирани от Сдружението на българските национални учители и да поздравя специално Митко, който се яви на двете състезания, достигна максимален брой точки и беше допуснат до финала, до следното състезание, където също се представи достойно и получи награда. Зона Дева. Екатерина. Естел. Иван Ангелов. Сега други.
снимай, бе. Дай ме те, бе. Много да боля ръката, бе.